Евроквалификацията между Черна гора и България тази вечер ще си играе с топки, които със сигурност не влизат в категорията на най-елитните в Европа и света. На пръв поглед топката, с която ще играят българи и черногорци, е странна за съвременните разбирания за модерни футболни топки. Домакините използват топка с името Mondo. Проверка на гонг показва, че те са италиански и все пак имат FIFA лиценз, който е задължителен за всички официални международни срещи. Последната новина, свързана с фирмата, е договор за сътрудничество с Ювентус и новият стадион на старата госпожа. Националният тим на Черна гора използва италианската екипировка Леджея, с която преди години игра и българският Локомотив Пловдив. В листата на лицензираните от FIFA футболни топки обаче не присъства такава на Леджея, което явно е довело до използването на Mondo. Кой ще е печеливш от италианската топка обаче, ще стане ясно след края на евроквалификацията тази вечер.